И аз да пусна едно клипче на камина, как гори. Сега нали е модерно. Гледай сега, реактор. Дърпа ужас. Термометърчето, подовото и комина елементарен, ама по-елементарен от той няма накъде да е. Гледай какво става. Отваряш, пушиш, тертови няма. Аз не мога да разбера какво ми се фалят с тези камини постоянно. Все едно са изобретили аквадукта в Истанбул. Гледай. По-елементарен комин от този няма накъде. Пък печката дърпа ужас. Гледай какво става. Ей тук още да ще ви покажа. Най-елементарна каминка. Прити. С кюнец. Отваряш, дърпа. Отваряш, вратата не пуши. Голямо хвалене. Голямо хвалене на камини. Все едно са изобретили парен локомотив. Малард. И за хейтерите имам клипче. Тук пък на втория етаж, гледай, и мергачето пръска на 90 градуса. Радиаторите миришат на боя. Каминка, газ, подово, всичко. Голямо хвалене, голямо чудо.